Сега сме пред музея в Долвър и ще влезем да разгледаме, има изложба от бронзовата епоха. Безплатно входа, така че ще имаме време да разгледаме дали има нещо интересно вътре. В момента съм на изложба на бронзовата епоха. Ето тук е обяснено как римляните са завладяли Англия. Това се случило 55 години преди Христа. И те са пристигнали на 11 км от тук. Аз съм в Долвър, в югоизточна Англия, близо до брега с Франция. И са дошли по вода. Останки от римляните, лични съдове римляни. Тук има сцени от инвазията на римляните. Преди идването на римляните, тук местното население е келти. Те са боготворяли природата, дърветата. И с идването на римляните по-късно се въвежда и християнството. Тук имам прибори от кухнята на римляните. Това са съдовете, които са ползвали. Тук римляните пристигат на слонове. Явно по това време са използвали както коне за превозно средство, така и слонове. В момента се намирам пред макет на римско гробище. Това всичко е макет, но скелетът е истински. Да, доста така досек със скелет, доста плашещо. Тук е друг макет на гробница на римляните. Както виждате, те са били зарявени с техните оръжия, които са оцеляли във времето. Гробниците са на 2 нива. Долу също има гробница. Също така се е слагал бутилка с вино в самия гроб. Тук отстрани бутилката с вино, глейния съд. В момента съм в горният етаж на изложбата и това е препарирана мечка, бяла мечка, донесена от експедицията в Арктика. В реален размер е. Не знаех, че белите мечки са толкова голями. Това е 2-3 пъти по-високо от мен.
полярна мечка. Ето този макет присъздава сцена от бронзовата епоха. Това е местното население от това време. Техните дрехи са направени от растителен материал и са използвали за обувки кожа. Самата къща е направена от глина, кал и дървен материал. Не са имали комини, а пушекът е излизал през дупките в покрива. Хранили се с диви животни, както са отглеждали прасета. Също така са имали ниви с пшеница, хранили се с каша. Ето тук има повече обяснения за бронзовата епоха и за начина им на живот по това време. Това е кану, лодка от времето на бронзовата епоха, направена от дървен материал с мъх и бислакс. Доста така изглежда голямо по размери. Интересно как е направено. Това е оригинална лодка. Намерена е през 1992 година в Долва. Добре е запазена, явно е реставрирана. Доста добре е запазена. За първи път виждам лодка от бронзовата епоха. Ето тук има нещо като гребло, явно използвано за навигация в самия край на лодката. Сега ще ви покажа главната улица на Долва. Не е голям град. Не ми е от най-любимите градове, но дойдох да гледам музея, замъкът Долва Касъл. Тук се хващат фериботите за Франция. Има няколко интересни магазина, но нищо впечатляващо. Доста рано затваря всичко тук, към 4-5. Колкото пъти съм идвала, към 4 часа всичко затваря. При няколко
десетилетия е бил доста развит град, доста по-голямо население, но доста от предприятията са затворени, градът се обезлюдява. Как обикновено, доста турски магазинчета, кебаби. St. Mary's Church. Има Arts and Crafts Workshop today от 10 до 3. Вече сигурно затварям. Една от най-старите църкви в Долу Варен.